Сега ще го се обадиш. Ние го познаваме вънката. Отучиме да се Въпросът е, качи ще и при Биков тебе. каза, ти ще се качиш, ма нещо кога? Аз съм пил 2 чаши вино, ако ме изпълнят куките, кой ще Дай, аз ще караме. Дай, ще И къде караме ще ходим? колата, че. Дай, ще завъртим малко. Ще ни гледаш, че аз водя предаване и там имам гости. Айде, Ма не, вие сте води типове. Аз имам предаване, вие ма вадите от нас, ще ми викаш, дай я карам и да бръмчим все едно, аз съм фал дай да Бургас. отидем от Дечо да ти вземем ръкавиците поне. Кой ще кара тая кола? Аз. Лепо е или той е, можеш аз да караш? имам книжка, Ай, всички качвай ще съм. се. Да, само един обаче отзади не се качват хора, гола и неразличим от нов. Добре, я качва отзади. Отиваме набързо до генгбенг, се връщаме. Ай, куките ми идват. Давай, дай мачете е тук до теб, да знаеш най някъде. Давай. Не, чай, ви много хора станахте, голфаш гори много. Макс може да влизай. Не, остай. Как се дърпа сделката? Пепо, дай да карам аз, брат. Не бе, брат, си да се карайте кой да кара. Си да? Чай малко съм. Назад? Как назад? Той какво ще прави? Пепо, дай аз карам. Слушай, вие оставихте най-големия да седне. Не знам му как аз да карам. Чули, Стояне? Да, въй очилата с GNG и бака мамата. Слушай, последвай на Фейсбук да ти пишем, а са виждаме. Ще се последва мака. Чакай, тия цаи са други, но вие карай. Те всички с вас са. Съвсем се, дай. Те са с голфа, не с нас с голфа. Кои сте с голфа? Те са. Я спри до тях, дай. Спри, те си ли чукаха? Те сме зачекали. Не, то си той вчера. Добре, вие как ме локализирахте? Делта Уно. Делта Уно. Кои сте педерази, дето дойдоха ме чукат на джама направо? А? Някой ми чукаше на джама и някакви лапита. Трябва да ги върнем. Добре, бил майката. Дай да не правим такъв голям конвой. Да Ай, целия имаме град. работа, трябва да вършим работа. Генгстър, ще се чуем. Добре, спокойно, сега ще последвам. Ние сме на лайф. Как? Айде, Марта! Знаеш ко, остай сега, че телефони и шофира с автомобил качествено. Ти си в Action Golf. Не, чай, Не, остай. Und denke, trink mit Trigger. Делта Уно е с него. Taube Minze, hol mir meine Feinde, du weißt, dass ich alles schwitze. 36 Grad brav für eine Kiste. Schatten auf den Pommes. Генгстър ще ме търсят цигани. Du hast recht, das Leben